Добре дошли на всички в групата. Добре дошли в моят канал в YouTube. Днес ще ви представя ползата от розовите листенца. Всички се сещате и знаете, че те се използват като сладко от рози преди всичко при запек, при храносмилателната система, която имаме затруднение. Той действа спазмологично, отпускащо, релаксиращо, успокояващо. При възпалено гърло можем да правим гаргара с малко содичка и чай от розови листенца. Също така в козметиката се използва като направа на розова вода за почистване на лицето, което означава, че той действа тонизиращо и успокояващо. Също така може да се използва, освен като за медицински цели го използват за употреба на кремове, шампуани, ароматерапия и така нататък. Има още едно действие, за което малко от нас знаят. Отпуска мускулатурата по време на менструалния цикъл. Преди и по време и след менструалния цикъл е хубаво да взимате около 14 дни чай от рози, тъй като той действа много успокояващо и отпускащо на мускулатурата. Знаете, че сме напрегнати в този период и помага да се отпусне мускулатурата. Много полезен чай, може ежедневно да го пиете, няма никакви вреди, нито противопоказания, както за бременни, кърмачки, така и за деца. Благодаря ви, хубав ден!